приятели, аз съм JMC и добре дошли хора в едно ново видео. В това видео, хора, както виждате от заглавието и от тъмнела, ще ви представя трети епизод от да разгледаме, а именно ще ви покажа така един страхотен футболист за уникална цена, в смисъл страхотен като статистики, оверал и така нататък. Просто, да, в смисъл, знаете как става работа, показвам ви съставчето, пускаме се в сизън матч, показвам ви най-хубавите положения с съответния футболист. И в края на матча, съответно, ви казвам просто дали се струва да го купите или не. Така че да, хора, сега нека да ви покажа съставчето, с което ще се изправим в днешният матч срещу Mainz 05. И така, хора, както виждате, това е отборчето. Схема 5-4-1 на врата Диего Алвеш, тройка централни Перин, Сюле и Маро. Между другото, само да ви кажа за Маро, че в момента е там заради, в смисъл, временно. Другата седмица най-вероятно, не, грешка, не другата, петъка или събота най-вероятно ще го смена. Просто в момента нямам възможност, но тогава ще го смена. И както виждате, хора, левия халфбек, това е Емил Форсбърг, футболистът, смисъл на който прави ревю днес. Има 100 дрибъл и 98 пейс. И така, хора, това е началото на матча, както виждате. Сега, хора, Емил Форсбърг. О, Емил Форсбърг тръгва. Какво прави тук? Форсбърг 1-0. What the fuck? What the fuck? Емил Форсбърг в 6-та минута и 30 секунда прави резултата 1-0. О май fucking god. Кака? Брахими. Форсбърг. Тук. Сега, нека видим дали наистина толкова бърз, колкото всички мислим. О май fucking god, каква бързина тук показва Форсбърг и какъв финт направи току-що Емил Форсбърг. Нека видим дали поне паса му е добър, в смисъл освен всичко. Много му е добър паса, но сега ще върна, няма да вкарам голове. Както знаете, аз не играя за голове, тук играя за просто да ви покажа дали самия футболист става, така че да, сега Форсбърг отново, Матич. Форсбърг, къде виждате в центъра, Матич, и това е 2-0. Страхотна асистенция тук на Форсбърг. Знаете, хора, виждате, на 21 минути Форсбърг вкара един гол и направи асистенция. Просто до тук Форсбърг се представя уникално. Форсбърг. Виждате, хора, Форсбърг е сам, но това тук сега попрече, но Брахиме се връща да му помогне. Така, и това е, хора, края на първо полувреме. 2-0 и сега преминаваме към второто полувреме. Азар. Кака. Към Форсбърг сега. Колко хубаво минава покрай тях се едно законно се. О, какво направи Форсбърг? Удар на Емил Форсбърг и това е 3-0. Мале! Само искам да видите тук, хора, накрая финта. Как залъга защитникът и колко хубаво се измъкна. Виждате, защитникът си помисля, че Форсбърг тръгва надясно, като цяло той смени посоката и тръгна наляво, което е уникално. Тръгвай, бе, човек! Форсбърг! Айде, Форсбърг, газ! Форсбърг, хора, сега е сам! Дали ще направи своя хетрик? Форсбърг! Сам срещу вратаря! Емил Форсбърг! 4-0, какъв хетрик! Какъв хетрик, какъв матч за шведския национал! Какъв хетрик, какъв матч, хора, виждате за Емил Форсбърг! И да, хора, както виждате, това е края на матча. Матчът завърши успешно. Следващия матч е срещу Ингolstadt, който поне на 99,99999% съм сигурен, че ще го взема с поне 4-5 гола разлика. Така че да. Така, сега искам да ви кажа, че относно Форсбърг, тотално се струва само 15 000, който мисля, че може и по-малко да го вземете за 12к, мисля, че, но все пак аз го пакнах, няма да го продам, защото ме радва. И да, това ще бъде всичко. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и нека да видим дали ще мога да събера примерно 80 лайка. Аз бях JMC и чао-чао!